Майци, Майци, къде е Дрекчо? Дрекчо, къде е Майци? Дрекчо, къде е котката, бе? Бе, тя сте изде, бе. Бе, тя сте изде, бе. Бе, тя ще изде, бе, мама, котката. Ще изде котката, Дрекче. Оли, мама, как ще се играе? Играе ли че се, бе, мама? Ма тя сте из папа котката, бе. Ма сте из папа котката, бе, Дрекчо. Дрекчо, Дрек.